Вие сте с Hotspot от The Mall Luna Park, как се казваш? Албена. Албена, коя песен искаш да чуеш? На Мадона, Good Girl Gone Wild. Чудесно, и кого ще поздравим с нея? Да поздравя моята сестричка Иванка, както и другите ми две сестрички. Вие сте четири сестри? Да. И как е в семейството, весело ли? Сложно е положението. Много. Поне не скучаете, нали? Да. Ти ли си най-голямата? Да. Тя на колко е? На 15. Нека да я покажем. Малко е срамежлива, няма проблем. Другите на колко са? На 18, на 17. Абе, готино общо взето. Да. Някой като има гадже, сигурно всички откачат. Всички разбират и се влачат с нея, за да я тормозят.